Каснахме на летището в Кайро и миризмата е много различна и много интересна. Това е летището в Кайро. Тук хората са много цветни. Тук ни обясниха, че повечето къщи нямат покриви, за да не плащат данъци. Чието крак е бил ампутиран и е направена протеза. Сега сме в най-големият музей в света. Влизаме. Може да видите за какви размери става въпрос. Това е само отвън. След малко ще има и кадри отвъд. Тук правят панорамна обиколка с парапланер над пирамидите и над музея. В ляво може да видите статуите на Тутанкамон и на много други владетели и фараони. Това са техните колесници. Те са намерени вътре в техните гробници. Позлатените саркофази. Те са големи колкото една стая. И това са техните статуетки, които са намирани вътре в гробниците. И края на нашата разходка в големият музей, най-големият в света. С Ивелинка много се уморихме, цял ден пътуваме, цял ден летим и цял ден се разхождаме. След малко ще ходим на обяд и ще си почиваме. До после. Това е ресторанчето, в което ядохме на обяд. Тук има местна храна, както и международна. Имаше избор и храната беше вкусна. Тук е характерно за повечето деца, че работят от малки и нямат време много за образование. И това е нашия хотел. Много е чист, луксозен и приятен, с много хубава гледка на терасата. Това са вечерни кадри пак от хотела. И това вече е нашата вечеря. Пак беше на блок маса, имаше изобилие, беше много вкусно. И ресторанта беше изискан. И това е лобито на хотелът ни. До влог 2.